Селекционерът на националния отбор до 18 годишна възраст Ангел Стойков обяви групата за приятелските срещи с Финландия на 18 и 20 март в Царско село. Тимът се събира на подготвителен лагер от 16 март. селекцията, която през есента на тази година ще играе първи кръг евроквалификации като юноши до 19 години, има нови имена. За първи път националният тим е извикан Николай Дросев от Бероя. Дросев бе в полезрението и на националния селекционер Петър Хубчев – който започна да селектира млади футболисти, с които проведе вече един лагер в Сливен.